Ja, радвам се да си тук. Аз се радвам. Добре дошли. Добре заварили. Здраве желая. Добре ден. Sir, honor guard, welcome you to Camp Butmir, and it's ready for inspection. Радвам се да се видим пак. Я се радвам много. Добре заварил. Това е дъщеря ми, Надя. Как си, Надя? Добре. Добре, вижте, хубаво говори български.